Той един път правен Да, този един път е мотор. правен двигателя. Имало е проблем. Предната шофьорка, която е била, е карала без масло. Трябва да мраза много човеката, дори да го мраза не бих му дала аудито. Нали? Значи няма здрав детайл. Няма. Тук прага много зле, вратата и двете врати са ударени. Тази врата, гледайте как е. Тя е супер. Така. Това не го видях. Леле. Кристиян Витанов с вас. Си, Себастиянова. Здравей. Кажи здравей. Пет. Как се казваш, кажи? Денислав Стоянов. А ти как се казваш? Кажи здравей. Правиш? Стоянова Слава. Дъжичка. Супер са. Я ми покажи твоите кола да видим сега какво става. Тя е трагично състояние, между другото. Аз даже исках да звънна и да кажа, ако... Да, 6-7. Ние сме на 7 кар. 6-7. Да, ще на 7 кар, затова е 6-7. 6-7. Точно същата работа сме и ние. По-важното е, че не топли зима. Нямаме нито парна, нито за климатика, пък да не говорим. В смисъл, не ми е важен той. Парното. Зимата. Парното да имаш. Това ни е. Окей. Някъде губи масло. Не зная. Тече ли отдолу или... Отдолу не тече. Или го харчи? Харчи го. Супер. Харчи го и ние си носиме туба постоянно и И си съсипваме. го усипвате Да. малко от малко. Да. И другото, което е... скърцат спирачките. Супер. Да. Това дето зная. И Добре. така, вие вече натам. Ние ще си Вие пофанаме ще видите нещата. каквото Добре. е. Като това ни е по-важното. Само да има парно, пък другото вече. Парното Да ще не видим и с товарим маслото това и какво да се не е. случва точно. Да. С спирачките задължително ще ги Маслото оправим. има, ако по талон е един модел, маслото е съвсем друг. Правен е двигателя преди да я купим ние. Той един път правен Да, този един път е мотор. правен двигателя, имало е проблем. Предната шофьорка, която е била, е карала без масло доста Добре. дълго време, да. Супер. И са сменили маслото, като е по-водно. Поне така го Машин го! го знам. Сега какво ще кажеш ти? Обеща. Ама силно. Вкарво на край гръцето, син очакван се родил, бързо раснал момцето, кръстено с любов Васил, дякон от манастира, тръгнал по света широк, дългият ни път не спира и след твоя лъвски скок, ти апостол е бездомен, Мико конен по зела, неуморен, схрабан, скромен, дигна градове села и умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата, българин, но най-велик. Ти си герой! Ти си герой! Кажи благодаря. Но вау! Но как си го Да, научил? обеща да кажа. Първо беше за Баба Марта, ама после пък реши за Васил Левски. Ама как си го научил? Той е голям. Вече. Колко е голям той? Сега ще прави 5 години. Да, той ще прави 5, тя ще прави 7. И така, каката е срамежлива, не искаше да дойде. Няма тя да са живи и здрави. Това ще го поправим. Къде е Стефи? Имаш ли вземеш някакви неща от Само нея да си ги раницата, като прехвърлиш? другото сме си Добре. оправили. В багажника имаме си гумата като гума. Добре. Да, като пак аз съм си я купувала, защото нямаше такава резервна. Те резервните гуми, запознай се, това е Стефани. Здравей, Стефи! Приятно ми е. На живо се запознах. Кажи здравей! Как си ти? Как се казваш? Той Денислав Стоянов Слава. Славов, добре ми е, приятно ми е, господин Славов. Аз съм Стефани, а ти? Адриана Стоянов Слава. Приятно ми, госпожица Славов. Ма ти си много възпитани деца. Много да. Да, опитвам се. Поне това се старая. Да направим да са хора. Ма Първо. ти се страхотни, Да, аз благодаря. направо нямам думи. Благодаря за което. Добре, така. Взимаме това, Вземаме има си раницата. няколко неща, ще ги видим тези. Тя си взима раницата и тъй кажи, Даваме искаш ли кола. да й обясниш колата и ти давам на Стефи микрофона да ти обясни. Давате ми това. Давам което- ти това, така че ела само да взема така. Автомат карала ли си до момента? Да, Добре, супер, значи ще се оправиш. 2 педала. Настани се да видиш как е вътре. Елате ви отзаде, дечковци, ако искате. Качваме се. Аз ще взема само ключето на колата. Не ми работи, защото сега предполагам ще я карат. Отзад не работи десния мегач.
Десният мигач не Да, работи. задния десен не работи. Като предния работи, да, има моменти, в които, за да избегна катастрофата, завивам наляво. Правя после кръг обратно и така. Ама съм и свикнала и си я знам като... Да. Ама това е опасно, че? Зная. Добре. Да. Кое Знаеш, не работи? Не и работи мигача задния. Задния десен мигач. Да, това трябва да се Да. оправи, защото Това е нещо, някой- дето... Защото... Заден ляв мигач не работи. Заден ляв мигач не работи, спирачките да се проверят Спирачки. и парното е най-спешно. Парното не работи, ужас. Да, това е най-спешното, защото зимата сега те са измръзнали хората. Ами, Добре. да, и да я запаля по-рано, тя не загрева, така че няма... Има харч на масло, те я карат с някакво различно масло от предписание, Има туба защото отпред, е ще било видите. правено нещо преди това. Заванов да знае какво е. Аз се извинявам на зрителите, че съм с слънчево очила, ама наистина слънцето ми пречи да не... По-добре. Това. Нещо друго сещаш, сега е момента. Ние ще Давай. го видим. Това се сещам. Добре. Като по-главно, пак казвам. Изобщо другото... Ти обясни как се кара. Няма пета. Супер. Ето Пета и няма. това също. Да, имаше един момент, дето изключи всички скорости, не А работеха. тя ръчна ли е или автомат? Ръчна е. Ръчна. Да. Няма пета. Добре. ще Ама видим. върви и без пета. Да. Назор, когато човек Да. и без пета Няма почва. как. И Добре. така. Ел седалките, да, от тук ти се контролират напред, назад, нали, както Да. пожелаеш. Като дадеш назадна, има камера, леко е замъглена, така че трябва да го знаеш. Имаш подгрев на седалките отпред и отзад, аварийните, тук имаш мигачи, работят, така че Което това е са хубаво. основните неща. Имаш парктроници, тук като доближиш предницата до някой обект, ще ти свят като оранжево и накрая святка в червено, нали, когато си прекалено близка дистанция. Отзаде, като погледнеш в това огледалото за задно виждане, ще видиш горе пак, че имаш парктроници, които ще навигират, нали, ако случайно не можеш по камерата да се ориентираш. Добре. Дизел е автомобила, така че трябва да зареждаш нали, дизелово гориво. Добре. Резервуара от другата страна. Няма капаче или бутонче, което да е нужно да се отключва нали, при зареждането. Само си спираш, отваря се и се зарежда. Добре. Талончето, малкото регистрационното ти е на ключа, Добре. заедно с талончето за Аз да дам гражданската. също. Винетка само не сме пуснали на колата, сега ще пусна една винетка да имаш Добре. за извънградско да знаеш Добре. за да караш. Мисля, че е това. Дай ми жокер, ако имаш някакви други въпроси, които Ами могат не, да аз се сега действат. сетих и аз за моя талон, защото още преди да дойда да си го мислех, трябва да го дам. Друго не знае, смисъл тук това го От тук разбрах. може да си регулираш Добре. волана Дизел нагоре е? и надолу. Да, Да, дизел е, това е най-важното. това е най-важно. Да. Ванка, ето е колата. Много тъжно. Много е тъжно. Не, Да. тъжното, знаеш какво е? Тъжното за мен лично е, че жената е толкова време го е карала това нещо. Нека да погледнем само външните забележки. Фаровете, че са в това състояние. Те ще се полират, не е проблем. Може Това би не си е е проблем, сигнал да. с нея по принцип. Да, Фаровете с лед се полират. абсолютно. Има подпирания тук по бронята. Тя почти паднала тази броня. Мале, Виж ужас. Да, бронята. От калника всичко това се разпада. Да. Е, тук прага. Значи няма здрав детайл. Няма. Тук прага много зле, вратата и двете врати са ударени. Това не вози по принцип, ама сега все пак заден десен стоп. Той стопа не работеше, мигача не работи. Да. Нали така? Да, Друго какво имахме като проблем? така, това външната козметика, ясно. Тук Много, да. и тук е ударена. Така, тази врата също е зле. Тази врата, гледайте как е. О, тя е супер. О, Така, това не го видях. като цяло външното стояние е зле, обаче принципно, айде да кажем, че не я бърка, мога да я закърпим от тук Разбира се, това не Да. вози колата. Обаче има оплаквания, че харчи масло. Малко почуква мотора, той 1.4 в принцип е лош мотор, не е много хубав мотор. И батерията е за смяна, защото седе 3D на 4 и беше умряла. Това означава, че или има консумация на ток някъде, Да. или батерията не е окей. Имаш предвид, има някаква течка някъде. Да, Аха. така. Много сложно това затваряне, бе.
Така. Аз това първ път го виждам. Това ли А2 никой не съм Да, имал. капака на ангренажа го няма. Принципно Искаш да изгаснем само, за да може да се чува Да. по-добре? има Чакай, спортен филтър. Това го видях, да. Гаси. Има Така. спортен филтър. Да, принципно проблема на тия мотори е мазането тук горе на валовете. И особено е на този вал тук. И този вал като затегне, къса този малкия ангренаж и удря клапани, разбираш? Добре, Ванка, тя ми каза, че всъщност колата е след основен ремонт и в момента не работи със същото масло, както по предписание. А Това какво? какво означава? Не Било знам. отзад в багажника, я да го видя. Чай, че той багажника и той не се отваря. А, не се отваря. Я цъкни да видиш. Не. Не. Аз сега ще го отворя тук, вече я разучих. Не. Имало масло отзад в багажника, спомена жената. А, той има схема. О, господи. Окей. Това сигурно е много неудобно за със майка сигур- с деца, което... Със сигурност. Ай, кажи тия работи мои се оправят по принцип. Е тук тази бравичка ще се оправи. Не е мега фатално. Не виждам никъде. Аз не го виждам маслото в интерес на истината. Не го виждам маслото. Може да е тук някъде. Стой, че тази долу при акумулатора може да е. Не. Не Окей. виждам никъде. Добре. Ма както и да е. Това какво означава? В смисъл, аз не съм чувал до сега такова нещо. Пета предавка казва, че не включва. Според мен е лостовия механизъм нещо, защото аз се карах, нали, и трябва да дръпнеш малко по-насам да включиш трета и за пета няма хода, докато не стига. Както и да е, но не мисля, че това ни е най-големия проблем. Не. Парното не работи. Не работи или... Ами тя каза, че не духа топло. че не духа топ. То тук, според мен, ако и не е толкова сантиментална, трябва да се чуеме с нея, предполагам. Ето ги дечицата, предполагам, колко са благи. Ванка, то По-добре да намерим някакъв друг автомобил. Сентиментално, не сантиментално. Да, гумите са и хубави и е хубаво по принцип да търсим кола, която този размер ще пасне, сега все пак да си е купила гуми. Но нека да поговорим относно, ако, да кажем, няма да правим нищо отвънка, колата стане такава, каквато е. Да предположим, че ще вземем мотора да направим. То ремонт на този мотор няма смисъл. Аз мисля, че трябва да се намери втора употреба. Ами не, то мога да направим по принцип, защото ти втора употреба са всичките такива. Ние хубав такъв няма да намерим. Този мотор е 2000 година. Казвам ти кое страдат. Сега ако го отворим, видим, че трябва да се купуват бутала и такива работи. Примерно ако мине с едни сегменти и една ревизия на главата, що да не го Като направим? разход. Да, като разход е минимален по принцип. Не е много пари като цяло. Труда е като цяло повече в тия неща. Да, но то ние ще го направим. Ние ще го направим, да отстраним матечове и така, той няма турбо, няма нищо този мотор, така че единствено да видим парното какво се случва. Но за парното да го правим, пак трябва да разглобим цялата кола. Ами не, трябва да се види какво се случва, защо не духа топло и така. Може радиаторчето да е, примерно, може и да там копчета да измениме нещо, сега ще намерим такива коли втора употреба да купим някои части. Едно, че ще удари една полирачка тук на фаровете, ще й закачаме броните да не изпаднат. По принцип, мога да я възстановиме, но вече зависи от това. Но ако гледаме технически на нещата, реално погледнато, тази кола в момента сигурна ли е за шофиране? В момента не. Значи тази кола става като при нас, примерно тук ходим да си караме главите за служебна, така да е дрънка всеки, разбираш, и да не му е зор кога къде ще умре. Но като цяло за майка с деца да ги разчита на нея, С 3 деца. Да, не е много окей да се движи с тази кола. Добре. Аз предлагам следното. Дай аз и ти ще пуснем едно видео, в което да потърсим някой от нашите последователи дали има автомобил, който да е подходящ. Да видим. Всъщност не се знае. А пък ако има подходящ автомобил да го купим и да го спретнем, защото аз да доставя от Германия то 1000 евро ни е само доставката. Да. Безмислено е. Безмислено е. Да пробваме да намерим нещо подходящо, което... Ами хубаво е. Защото... ето го маслото. Супер. И 1060. Рейсинг. Рейсинг масло. Така.
Сметай, ако изложим 5.30, тя ще го харчи заедно с бензина, сигурно. То затова бех слага взел толкова буста, за да я паля. такова масло, за да може по-дълго време да кара. С рейсингово масло кара добре, състезателка. Много пълно. Той има състезателен филтър, така че спортният филтър върши работа. Това е хубаво по принцип да се чуваме и с нея. То аз не знам какво да се чува с нея, от гледна точка Според мен за нея тя ще се зарадва повече. Аз не мисля такова. Може би ще намерим и нещо малко по-новичко нисък клас, защото тази клас е нисък клас. Да, то не е нещо вау. Да. Така че може да намерим някое Peugeot, нещо. Honda. И аз съм съгласен. Добре, нека да пробваме. Така че, сега ще видим. Много е приятно да те видя. Празници минаха. Благодарим за това, че имахме. Не, моля ти се. Това е Нончев. Приятно ми е. Да, това са двете машинки. Това е Дени и Ади. Да. Голямата не идва. Сега какво правим? Голямата е срамежлива много. Помежду другите. Да, от най-срамежливите. Тя на колко е? 16. Тя е голяма. Тя се как е нормално да е срамежлива. Да. Да. Сега какво правиме? Ади? Уау! Малко от сърце. Ама нямаше нужда, моля ти се. И на Стефчето. Стефи, нямаш нужда от тия работи. Да, нямам. Много благодаря. Не, ние благодарим. Нямаше нужда. Я да видим сега. Чакай да наберем Ванов. Понеже Ванката е в сервиза, днес е събота, обаче има някаква голяма лудница, има някакъв важен автомобил, който трябва да го приключи, не може да дойде. Поел е ангажимента. Его. Какво става, Ванка? Добър ден! Това си ти! Това е най-важното. Всичко здава. Аз им казвам на хората, че имаш един важен проблем в сервиза, искаш да го правиш на клиента колата. Чакай само да махна аз. Чуваш ли ме добре, Ванка? Чакай да върна по-към това, отива към рута, тук става добре ли? Супер е, така може би там някъде си перфектен, да. Ето виж, хората са дошли, докараха ни и подаръци. И ето е колата всъщност. Дай да покажеш колата, Марио, ако искаш. На Стефито колата, бившата кола на Стефи. Видял, писал и се радвам, че се запознахме. Абсолютно, да. И Някакъв ваш познат беше писал. Да. И съвсем аз не знаех, вие звъните, Крис звъни, в смисъл, изпратиха ми номера, аз звъннах тогава. Да. И говорим и той ме пита и ми казва, че с коли се занимава. Тя аз казвам, не, аз няма предам, защото трябва да мразя много човеката, дори да го мразя не бих му дала аудиото. Нали? Съвсем. След това не се чухме доста време, да кажем седмица някъде. Някъде 2 седмици може. Това е от тези видове пранкове, деца, нали? Сега има, нали, модерно да правят такива измислени неща. Много добър пранк. И си мисля, нали, хубаво беше, че се чухме така по телефона, поговорихме си. И след което, като започна всичкото, аз още не вярвам, въпреки че я карам. Да. Върши ли ти работа? Много. Това е най-важно, ти върши работа. И работата ми е далеч. Говорихме с Стефи доста далеч, 100 км, потом всеки ден. Да, сутрин бързам първо да ги остава децата, преди това с аудито, да. И се моля да не ме остави някъде по пътя. Той Ванката, между другото, не се справи с аудито, да го кара. Не успя. Като закарах тази кола, тя и пада оборотомея, би викнам, бате, това угасна. Тя е трудна. Аз си знам челомите, викам, как бе, това си трябва, между другото, много така, майсторлък трябва. Между другото, 3 дни след което, като ми дадахте аудиото, 3 дни още го карах. Само доливах на масло и карах. Може ли да видя малките? Ето ги, Дени, ела. Има ти голяма кака, ама тя не е тук в момента, защото е притеснителна. Как с мадурчета? Види, Харесва ли ти колата? Супер! Здраве да си я ползвате! Благодаря. Благодаря. Да. Много са яки. Ама те са малки. Не, отиваме там. Виж ли той? Той обича колите, той казва, че обича колите. Къде е Мерцедеса? Да. Сега ще я покажа. Тия работиме.
Бачка Иванка и ние ще ги освобождаваме хората. Да, радвам се, че се видяхме отново, Иван. И наистина трябва да мастурлог да се кара аудиото. Да се научиш да кара. И да не гасне в случая. Не гасне. Стига да знаеш как. Може. Благодарим. И вие. Вие също. Вие също. Само хубави неща. Чао. Чао. Супер. Много. Много се радвам, че успяхме. Сега, дали пак, съжалявам, че успяхме да правим ваша кола. Много глупости. Тя беше... Аз знаех. И като дойдохме, аз казах, че единственото нещо, дето искаме да свети в мигача, има евентуално на парно, защото знам, че другите неща няма как. Ама то нямаше смисъл И за да пета. вкараме към всичко това нещо само и това, но добре, че си имаме Стефито, Стефи. която се освободи от Всички нейната си кола, един. бургаската и Колко време мечта. кара, Стефи? Да, и ще запазиме номера помежду другото. Стефи, Добре. няма да правим село. Да, няма да я връщаме обратно на село. Добре. Да, Тя между ще си аз бъде в купих село. София област и смених се връща. Бургас и да, и все пак се връща в София област. Ама Страхотно. няма да я сменяме 4 име. години мисля, че я карах. Браво. 4 години, 100 и няколко хиляди километра си ми навъртяла аз. Колата е много. Стефчето е луда. Браво, Стефи. Ами, ако имаш и нещо да добавиш, ако не да ги пуснем хората да си вършат бъдат работа. всички хора малко по-добри и да гледат по-позитивно на живота. Абсолютно. И дай Боже да не се опитват да злоупотребяват с всичкото добро, дето се праща тех и да връщат Да, обратно пак. Дай Боже. Да, всеки ако направи по Само нещо чу. малко, Без аварийно. И когато... Радвам се, че се запознахме. И аз се радвам. Чао. Какво бих добавила аз? От теб държа, ако може да те душа. Няма проблем. Благодаря. Много благодаря. добави. Няма за... Понякога се случват гадни неща, не се отчаивайте. Всяко едно предизвикателство в живота всъщност ни дава нещо по-хубаво. Така че Ако имате, нали, ако има някакъв друг такъв казус, където може да ни изпрати някаква информация, ще се радваме да съдействаме и там. Да. Да изпращат имейла на... help, klomba7cars.bg. Или help, Help, Аз вече да не ги забравям. Да не се да не се Help. смесват. Help, klomba7cars.bg. И наистина някои хора, ако познавате някой, който наистина има нужда, примерно както в случая, не просто трябва да оправим на моя приятел колата или иска да си купят по-нова кола. Искам хора, които наистина имат нужда. Супер. Благодаря. Чао. Чао.